първият автоматичен електронен цифров компютър. Лунният модул Орел. Фотоелектретите. Шестстепенната скоростна кутия. Шестият сърдечен тон. Първият дигитален часовник. Какво е общото между тези неща от ежедневието? Изобретения променили хода на историята. Даваме ли си сметка, че всички те са открити от една нация? Българи, но не в България. Защо се получава така, че тези изобретения не получават признание в нашата мила родина? Защо не се гордеем и дори не помним тези големи български идеи? В този кратък филм ще се опитаме да отговорим на тези и други въпроси, допитвайки се до ученици, студенти и преподаватели. Какво можем да подобрим тук, в нашата страна, за да върнем българските идеи, където им е мястото? Парите и финансите ли играят най-съществена роля или има нещо друго? Останете с нас, за да разберете. Питайки хората по улицата какви български открития знаят, те отклоняваха нашите въпроси. Дали знаеха и си мълчаха, или си срамуваха да ни отговорят, ние не знаем. Решихме да се допитаме до ученици на наша възраст. Нека отбележим, че този тип български патриотизъм не се изучава в училище. Просто учениците са по-склонни да отговарят на нашите въпроси. Ето какво ни казаха те. Какви изобретения направени от българи знаете? Ми знам естествено за първия български компютър. Ми знам това, което всички знаят общо. Взето първия компютър, който е създаден от Джон Атанасов. Почти никакви, не съм много добре запознат. За Джон Атанасов и компютър съм чувал. И също съм чувал, че 6-степената скоростна кутия е изобретена от българин, доколкото знам. И това са. Изглежда, хората са наясно с някои български изобретения. Нека да ви разкажем накратко за откривателя на може би най-известното. Първият компютър, изобретен от Джон Атанасов. Джон Винсент Атанасов, роден на 4 октомври 1903 година в Америка, е син на български емигрант. Изключително развит в областта на науката още от малък, той търси начини за улесняване на работата по пресмятането на досадни и трудни задачи. В периода между 1936 година и 1941 работи заедно с американския си колега Клифърд Бери за изобретяването на подобна машина. Нещо повече от калкулатор. През 1973 година Патентното бюро в САЩ го признава като изобретател на първия автоматичен електронен цифров компютър. Малко известен факт е, че именно българската държава помага за това велико признание. Няма да разказваме какво влияние оказва компютърът в днешно време. Тази машина далече надминала възможностите за алгебрично пресмятане на математични задачи. Естествено, едно толкова сложно изобретение никога не е по силите на един единствен човек. Но българският тласък е от изключително значение за развитието на днешните компютърни технологии. Защо обаче това толкова важно българско откритие е направено в чужбина? Какво липсва в България днес, за да се правят подобни изобретения? Защо тези изобретения не получават реализация в България според вас? Мисля, че образованието е голям фактор заради това, защото много хора отиват да учат в чужбина напоследък и изобщо не учат тук и не се връщат да работят тук или да реализират нещо тук. Може би защото нямаме достатъчно финансиране и не се обръща достатъчно внимание на хората, които могат да направят нещо. Защото трябват инвестиции, трябва да се инвестира повече в тази област. Защото има проблеми с патентоването им в България, не става толкова лесно, колкото в чужбина, и България според мен не създава достатъчна обстановка, за да има такива изобретения. Може би не става чак толкова много, макар и дребни открития в България в последните години. И основната причина е тоталното разбиване на материалната база. Съвременната наука без материална база е за никъде.
Времето на теоретиците ще ме прощават, но малко е поизтекло. За да се патентува едно изобретение в България, трябва да се преодолеят изключително много бюрократични спънки. И поради тази причина много хора просто патентуват техните постижения в чужбина, а не в България. И поради тази причина ние и не знаем за тях. Знаете ли, че и принципа на фотокопирането също е открито от българин? Дори още по-любопитно, това е станало в България. Защо и за това сме забравили? Отговор ни дава доцент Виктор Иванов, лектор в физическия факултет към Софийския университет. Лично аз като физик съм особено пристрастен към първото регистрирано българско откритие. Значи то може да се характеризира и като, по-скоро като откритие, отколкото като изобретение. Фотоелектретния ефект, открит е от Георги Наджаков, професор в Софийския университет през 30-те години на 20 век. Състои се в това, че някои материали, наречени по-настоящен фотоелектрети, по действие на облъчване със светлина, получават електрическа поляризация. И в момента, всъщност, именно това негово откритие стои в основата на съвременната копирна техника, фотокопирните машини и лазерните принтери. Сами разбирате каква е важността на това откритие за съвременния свят. Но, за съжаление, самия автор не е бил в състояние да поддържа патента за изобретението, така че в последствие вече самото изобретение е използвано без той да имал реална материална изгода от него. Какво ни спира днес да правим открития тук? Дали само финансите са решаващ фактор? За съжаление, нещата са такива, че работата е доста. Работа е доста и изискват изключително много средства. Поради тази причина се работят доста широки екипи. Ми не знам, може би тези хора, които учат в чужбина, да се върнат тук и да направят така, че да може по-добре, да има по-добри условия за хората тук да се реализират, отколкото да търсят навън. Ми те промените трябва да почнат във всяка една област, според мен. Да се инвестират повече пари в образованието, ако не само за учители, то и за самите сгради, защото това създава подходяща обстановка за развитието и университетите трябва да се снабдят с нова апаратура. Просто регистрацията на изобретението в рамките на България не може да намери вероятно своя адресант. Очевидно, нещо трябва да се промени. Нещата не опират само до финансиране. Сблъскването с тежката бюрокрация и съдебна система в страната затруднява патентоването и поддържането на патента тук, в България. Материалната база в училищата и най-вече нежеланието на младите да се образоват са все сериозни проблеми, които чакат решение. Нека направим така, че утре да се гордеем с нас. Нерядко се казва, че най-гениалните изобретения стават случайно. Не е нужно скъпо и непосилно оборудване. Но трябва желание и стремеж към иновации, към подобряването и улесняването на живота. Българите не сме умствено изостанала нация. Имаме страхотни кадри, но ги изпускаме. Нека парите са последната спънка. Нека училището ни стимулира. Нека бюрокрацията не ни спира. Нека задържим българите в България. Нека приказката да започне днес.